Господин Илиев, предполагам, че няма да бъдете доволен така от мача, независимо от победата, която постигнахте. Тя е изключително ценна на база и така временното класиране за тима на Черно море. Аз им казах на футболиста, че със сигурност може много по-добре, но тия мачове миналата година ни даваха второто место. Така че аз нямам нищо напротив да бяхме взели по същия начин мача с ЦСКА 48 тук или следващото равенство с Сарда. Така че трябва да подобрим като цяло нещата, но със сигурност трябва да подобрим и като цяло организацията на мачовете, да се близа, съдите да толерират по-бърза игра, а не това, което се получи първото по време. И второто, дигахме оборотите, аз казах и поздравявам и отбора, противника искаше да постигне равенство, бяха се затворили, използваха контратаки, но мисля, че заслужавахме да победим. Със сигурност можем по-добре, особено в фазивен план. Но поздравявам Чета и след почивка много е важен първият матч и се радвам, че победих. Съгласен ли сте, че... Какви са контузите, сериозни ли са на този етап? На първо четене. Това е лошото, че влизам в един цикъл с много матчове. Играем петък, после в сряда, после неделя с Левски и имаме двама човека, които висят, особено на левия фланг, като Дани и Цецо Панов. При Дани Мартин чувства някакви болки в адуктора, излезна. При Цецо мисля, че има по-тежка контузия в рамото, поднасене и куриозното, че в тази ситуация селята не отсъди дори и фал. Съгласен ли си, че смените, които направихте, като цяло имаха ключова роля за това 1-0, предвид факта, че атаката при гола тръгна от Пашеко, Кешеро свърши 80% от работа за гола на Доду с този изненадващ изстрел с гръб към вратата и отделно пък Асен Дончев при една така много лоша за Черноморец центрирана топка изчисти пред гол линията, че отиваше в Шейх Диаманкат. Така че тия трима души сериозно замесени в ключови ситуации за победата. Ние затова сме, нали, имаме такъв, как се казва, хора, които стоят отвънка и да влезат. Някой път ни е трудно да определим титулярния състав. Но се радваме, лошото, нали, казах и го повтарям, че имаме двама човека, които може би ще пропуснат следващите мачове. Сме затруднени точно в тези зони, като фланговете. В този смисъл, какво е положението с Живкото, но то ще бъде ли на линия? Ами Живко има удар в мускула, има някакви проблеми, надяваме се за следващия мач да е готов.